господин Василев, да започнем с коментар на актуалната политическа обстановка. От сутринта вървят престрелки, първо Кирил Петков, Смокинов лист се използва, след това отговор от Бойко Борисов, плаващи мнозинства. Коментар ви. Това е очаквано развитие на тази коалиция. Аз не съм имал съмнение, че огромното желание за власт в продължаване на Промяната и Демократична България, което беше видяно от ГЕРБ, им беше така на практика предоставена възможност да реализират тази власт, ама не съвсем. Сега вече започва да има търкания в тази коалиция, защото зад кулисите ГЕРБ, ДПС и Възраждане активно с плаващите мнозинства, за които вие говорите, вършат нещата, които всъщност са истинското управление на държавата. Вие видяхте вчера закона за КПКОМПИ, мина закона на ГЕРБ, беше отхвърлен закон на Демократична България и Продължаваме промяната, върху който бяха работили Надежда Йорданова, Лена Бориславова, това разделяне на комисията на две, с разследващите функции на там разследващите органи в тази комисия, които се създават. И всъщност това е огромна подигравка спрямо Продължаваме промяната. ГЕРБ овладяват комисията за противодействие на корупция в парламент, който трябваше да се бори с корупцията на ГЕРБ. Подобни неща се случват и в съдебната система. Сарафов, Продължаваме промяната и Демократична България са прости наблюдатели на това, което се случва. Съвсем очаквано, защото Висшият съдебен съвет се контролира от тези зли сили, които всъщност контролират и отзад зад кадър нещата в парламент, ДПС и ГЕРБ. Те са път на статисти, които няма как в момента да променят нещо, тъй като доверието на обществото спрямо тях е безвъзвратно загубено след това, което направиха. Сега единственият им избор е да напуснат тази коалиция, да развалят това нещо, но според мен това ще се случи, когато прецени Бойко Борисов и Продължаваме промяната, няма да ги има повече на политическата карта. Вчера нарекохте Бойко Борисов Зайло Байло, след това той ви отвърна с това, че сте незабележими. Казах, че се крие като Зайко Байко, защото когато беше създавана комисията за тези имунитети, която единствената и цел е да го пере него тази комисия, него го нямаше. Той трябваше да дойде тук, да обясни за тази дама, за своето дете, което е било в Барселон, за къщата, а не да се крие. Когато беше избран всъщност за комисията по външна политика, той дойде и аз просто бях възмутен от това, че при едни теми той е тук, когато трябва да обяснява, пък при други го няма. Не съм го обиждал, за разлика от това, той обаче после чух негово изказване, Руди Гела, незабележим, иска да го забележа. Аз не искам да ме забелязва Бойко Борисов, защото основната ми мотивация да участвам в политическия процес е хора като Бойко Борисов да бъдат в затвора. За съжаление, от много предателства през тези две години, три вече станаха от протестите, предателство на Има такъв народ, предателство на Продължаваме промяната, той продължава да е на върха на хранителната верига и да се чувства незастрашим, на него не може да му се търси отговорност и от хората това го усещат. Аз всъщност останах единственият народен представител в това народно събрание, който е тук за това, за което е избран и за това, което е обещавал. Така бях, когато бях министър, така съм и сега като обикновен народен представител. Изумително е как влияе желанието и властта на хората, които са обещали на 700 000 човека едно, а вътре в парламента правят точно обратното. Но истината е, че Борисов е много оплашен, защото той винаги е свикнал или да си купува опозицията, или да я създава контролирано, или под някаква форма, чрез натиск или други методи, да я унищожава, както направи с промяната и с Демократична България. С мен Бойко Борисов никога не може да се разбере, нито Делян Пеевски, и няма цена, на която аз да променя моето отношение, това, което искаха хората на площадите. Те протестираха срещу Пеевски, Бойко Борисов и Гешев. Спомнете си ги тези протести. Сега Пеевски и Борисов тържествуват в Народното събрание, а Гешев си прави партия. Аз по-голям цинизъм и върховна наглост от това не виждам. Тоест ние три години сме ги изгубили безвъзвратно. И накрая една прогноза. Ще изкара ли това правителство до края на тези 18 месеца, които си поставиха, или виждаме вече, че се клатят нещата? Много е трудно да предположим към момента. Вижда се, че Борисов вече се поспокоява с новият главен прокурор, изпълняващ длъжността. В момента, в който владеят чрез Висшия съдебен съвет хубаво прокуратурата, в момента, в който беше заметено делото за Барселона, гледайте много други дела, по които има представители на ГЕРБ, които трябва да отговарят пред закона, той ще изключи шалтера на това правителство, контролирано.
мисля си, че продължаваме промяната и да го направят в сега, във всеки един последващ момент, те не могат да изкупят огромния грях, който направиха за, с предателството срещу хората. По-скоро бих предположил, че ще бъде приключено от Борисов, когато той прецени, дали преди местните избори, дали след тях, но 18 месеца не се виждат как ще се изкарат в тази конфигурация. Те се бламират един друг. Вчера при приемането, вчера правна комисия имаше в заседание, ГЕРБ, ДПС и Възраждане не приеха дневния ред на заседанието и не изслушаха министъра на правосъдието, който е министър в това коалиционно правителство на ГЕРБ и продължаваме промяната. Това е ясен знак за липса на политическо доверие. Тоест, те няма дори мнозинство, което да си гласува в комисия дневен ред, а иска да управлява държава. Няма как да стане.